И здравейте хора, аз съм и не ще правя първи епизод на моето Майнкрафт оцеляване. Да, ставам сравнено. Не знам колко видео ще стои това. Изчерпателите ви грява както винаги. Така. Някакъв. Да, ако някой иска. Ако е много важно. Увеличь. Така. 58 FPC. Оле, 49 и свърши. О, вау. Това не е Stronghold. Това е само... Какво? Да, може вече да се прави това. Вижте. То може да трейдваме с вилиджерите. Това ви да ви е скин. Вижте. Трейд. То се е някакъв... Не мога да речеш името. Но това не е важно. Набарахме джакпота. Колко желязо, хора? 8 и ябълки. 3 хляба и 3 обсидиан. Това е добро. Но първо искам да открия лампите на вилиджерите. После градата трябва да вземем. Сега това да е хранено, просто е да си има, защото ще си правим къща и такива неща. Мисля този сервер да го направя много голям. И да се забавлявам. Ето. Опс. Какво искаш? Добре. Довиждане ти. Но той го посява. Така или иначе. За какво ли са такива букучи? Ето, моркови. Вау. Моркови, ей. Хора, аз събрах за джунгъл байомите. О, овца. Това е хубаво. Ще те бия с това, като го поставя. Ела. Ела, мила овцо. Овцо. Ще те убия. Да ти се нямай в овцата. И да, хора, тази тъпа овца не може да умре. Умря. Трябва да се направя кирка и такива неща. Но първо да оберем храната. Вие знаете златното правило. Първа вечер да се прави няколко къща. Ауч. Аз мисля вече е обед. Мисля вече да трошим... Чакайте тази къща. Не тази къща, тази нацена. Е тази.
Excuse me, villager. Дървото ми. Бягай, бе, тъпчо. Взех ли? Ще чупим още. И ето тази къща ще се разпала от мен. Имам още знаеше дърво. Така. Един меч. Едно обратно. И една кирка. Ще ги сложа тези неща на пара. Ето така. Ето тук има вълна. Вече имаме 2 вълни. Сега трябва да открием последната. Да, знам, ако ми е след нищо. Къде може да е тази тъпа вълна? Да, има лава. Паркур мас. Паркур не да исках да кажа. Не мога да открия последата, затова трябва да открием и да си набием някаква овца. През тази вечер. Има кон. Кон бе кон. Love, yes. Thank you. Ауч. Тръстика ще вземем малко. Не, ще не мога да открия тъповца. Знаете какво става тук? Това беше най-големият ми късмет до сега. Еловса, yes. Виличерите няма да се скарат. Трябва да се вземем книгите определено. С това съм си направил брадвичко. На всяко едно са нужни книги за енчантване. Аз мисля този сервер да го направя нещо като голям село с много епизоди. Ауч. Да, всъщност ще е добра идея и легло да се направя. Ето, готови сме. Имаме легло вече. Опс. Трябва да вземем малко храна, аз мисля още. Само картофи не съм видял още тук в това село. Това е тъпо.
О, вау, какво е станало 10 минути? Но нищо. Леле. Таска ще е много тясна, затова ще я разваля. Оле, трябва да разваляме по-бързо. Че трябва да се нанасяме после в къща. Някой. Нанасям се в... това. Оле, сега ще се кача. Но няма да се ги използва, не. Не този. Еми... ще стоим тук тази вечер. Имаме легло, хора. Не, защо нямам толкова късмет? Ай да става вечер. О, ес, наспах. Нали, сега няма да правиш там... Да. Бягай. Тъпа величорко. Гледам за чудовища. Скелети, че аз съм много скелетите. Къде беше тази малката къщичка? Май беше тази? Не. Не знам, но вече почвам да развалям всичко по тук. Да, се го знаете. Гледайте го то. Къде ви отиде? Абе, ей. Що разваляш на вилите като къщата? Ами разваляме, защото ме кайф. За това. Леле. Бяга бе тъв вилиджър. Хванаха 2 блока. Един път. Сори, брат. Нали сега няма да кажа на майка ти, мама, то сме на бе. Ай, да, хора, чура се дали това с тако да го убия. Беше му. На душата. Добре. Тук не съм видял църквите в този... в това селце. А ти след малко и врата няма да отваряш, братче. Сами правя клип, наистина. Не, Ирен, шуш. Ма, не, много съм надалече, Ирен.